Веднага се обръща. Турк. Турчен. О, Мирелке. Така. Така. Още налял малко. Аре, изключи. Аре, Никола. Аре, педалистико. Аре, фаворник. Мазен. Взема мазна паничка, ако ви изключиш. Ник, направи нещо интересно. Дяне, обърни се. Дяне. Мастер кола. Дяне. Диче се ще заде в кола, уръдие ще пръска целият. Ха! А сега, айде. Чакай. Ще държиш? Ходи базикай. Къдя чома? А не то. А не то. Къде? А чак, къде ма? Ние на четвъртката чима. А чао, задома. Чиган педал. Бахто с педал си спя. Марио, бебецата да не са тук, бе. Тата ранца. Нека козак. Ей, Робе! Робе! Ники не ще се посмене. Марта ще подсказвам. Господаря кола. Коста, Тошко. Моники, как е? Моники. Марио, как се спира? А? Как се спира? Не ги знам. Чуко го махнал, бе. Не съм го махнал още. С камерата.